Добре, добре, добре. Добре. Концентрирайте се. Начало. Кажи ми, Маширанет. Любиш ли ма? Хора от цивилизацията, кой не ще ги люби? Ти, Маширанет, не си създадена да бъдеш жена на един българин. Натурата те е дарила. Бога ми е. С таквази шерматна хубост. С таквизи физически авантажи. Дето са само за сантименталното сърце на един европеец. Голям грах ще бъде да останеш тази проста земя. Брат ми, който знаеш, то ще рече цивилизация, същото казва. Ама баща ми, като не е там, разумява се, е страшен противник. Баща ви на страна. Майде го. Майка ти и брат ти са наши. Съвътребиен. Превод. Много добре. Супер. Пърко се кам с машинът. Превод. В резултат, скъпа не. Ти си индепендента. Превод. Независима. Стига да десидасаш. Превод. Решиш? И да се оставиш на мене. Рикат. Тогас, Шеранет. Ще видиш светливата Европа. Ще видиш. Ще отидем на Виена. На Париж. На Лондон. И други много, много цивилизовани градове. Дето ще се видиш, как да ти кажа, в рай. Никак по-долу. Стоп. Добре. Днес ни е трудно да си представим онзи ентусиазъм, с който са били играни и посрещани театралните спектакли у нас в средата на 19 век. И това, че освен зрелището и забавлението, зрителите са търсили в тях и разрешение на проблемите си. Добри Войников, познат на повечето българи единствено с пиесата Криворазбраната цивилизация, е учител, преводач, автор на някои от първите български учебници, общественик, дори революционер, макар и не в буквалния смисъл на думата. В издавания от негов емиграция вестник Дунавска зора, той смело разсъждава по политическите и социални въпроси на времето си. Наред с тях обаче откриваме и статията «Българското позорище». Според автора, позорището, театърът, е способен да разреши важните проблеми на обществото. Българско позорище. Няма съмнение, че позорището е едно от съсловията за развитие на един народ. Започне да присъствува на народно свое позорище, дето той гледа на живи действия от славната своя прошлост, дето слуша на жив език, мисли и чувства на славни и свои прадеди, дето добива понятие от духа, талантите, наклонностите и вредностите на ония свои прадеди, които са били достойни да прославят неговото име тогас. Тогас усеща той нуждата от народно възрождение и народно развитие. Mm-hmm. С една дума, в народното позорище, театъра, той открива всеобщо училище за неговата народност. Много от художествените преживявания по онова време са задълбочено вслушване в скучновато мърморене на поучителни монолози. И въпреки той, по училищни и читалищни сцени, кой както може, но с неизменно опоение и старание, разиграва несръчно скълъпените от днешна гледна точка фрази, създадени от тогавашните български текстописци. Ала неподправен и всеобхватен е възторгът, който през 1871 година посреща комедията «Криворазбраната цивилизация». Веднага след отпечатването си, създадената от учителя емигрант Добри Войников творба е поставена на десетки импровизирани театрални сцени. Жадните за интригуващо художествено иносказание съвременници я посрещат с овации, защото
комедията по мил и закачлив начин разказва за смехотворните страни на общобългарския напън за поевропейчване. Ей това същото поевропейчване, което до ден днешен ни измъчва с илюзорността си. Мусю! Медам! Медмуазел! Трябва да знаете, че днес всички свят крачи с гигантски крачки към прогреса на цивилизацията. И цивилизацията от всички народи е достигнала върха си. Салви, стойте в темнота! Всички вървят из пътя на цивилизацията. И от ден на ден стават все по-цивилизовани. Салви, стойте и не щете да се цивилизовате. Па, искаме! Кога е тъй? Както сте захвърлили потурите и дългите джобета. Когато момите ви са захвърлили антириите и гашите, па са облекли Пардесю и Гарибалди. Така и вие трябва да захвърлите тези просташки хора и да ги заместите с европейски дансове. Тогас който европеец ви види ще рече: право, тези хора стъпили в прогреса на цивилизацията. Мусю Маргариди има право. Ние трябва да гледаме цивилизацията, защото нейна милост ще ни направи хора. Вуала, пар екзампл. Превод. Ето, например. Всеки момък кавалер да си вземе по една мома, дама, пар екзампл, и да захване да дансова. Какво хубаво, какво цивилизовано. Негова милост много добре проповядва. Всеки момък да си вземе по една мома. Па да си играе, от той по-хубаво има ли? Атансион. Превод. Внимание. Ще захванете от левия крак. Йон, дьо, труа, катър. Превод. Едно, две, три, четири. Йон, дьо, труа, катър. Йон, дьо, труа, катър. Браво, седне е така. Йон, дьо, труа, катър. Я гледай как ги върти като пат. Свикнали сме да наричаме автора на разиграната сценка баща на българския театър. Почитаме го, без много-много да го познаваме, без да си даваме сметка за реалната му личност, някак си по задължение. Фрази от комедията «Криворазбраната цивилизация» повтаряме и днес, превърнали ги в своего рода поговорки, но те сякаш позасенчват историческата фигура на автора й. Като че ли нищо особено впечатляващо няма у човека Войников? Особено на фона на лудите глави с героични осанки и легендарни подвизи, които сме свикнали да виждаме в учебниците. Но наред с юнаците, по-незабележимо и ненатрапчиво се появяват и онези, които днес се сливат за нас в едно общо понятие – даскалите. Един от тях е бил и Добри Войников. Та дори при най-голямо почитание и възхищение пред личността му, не може да го наречем ярък, а по-скоро типичен представител на тогавашния български интелектуален елит. Той и произходът му е съвсем типичен за интелектуалеца от това време. Роден е на 10 ноември 1833 година в Шумен, в семейството на свещеника Васил Войников. Шумен е един от големите военно-административни центрове на Османската империя на север от Стара планина. Тук бъдещият учител се докосва до модерните веяния на европейската култура, присъдени с балкански нюанси в местното общество от емигранти, унгарци и поляци. А и от истински европейци. В средата на 50-те години на 19-то столетие британски и френски офицери, съюзници на султана по време на Кримската война, могат да се срещнат по улиците и в кафенетата на града.
унгарските музиканти организират първия по нашите земи духов оркестър с участието на местни младежи. Ученикът Добри Войников също свири в него. В училищните тържества блести с артистични наклонности. По европейски светски и по нашински несистемни са опитите на шуменци за развитие на образованието. И въпреки това, амбициозният поп Василев син Добри изучава в взаимното и в класното училище високи за времето си науки и то при едни от най-известните в общонационален план даскали – Сава Филаретов, Сава Доброплодни. Оценяват го, та за това може би богатия му роднина Андрей Хаджи Стоянов през 1855 година поема издръжката му в престижния френски колеж Сен-Бенуа в Цариград. За съжаление, след 2 години благодетелят му неочаквано починал. И Добри Войников е трябвало без време да се върне в родния град. Все пак навлязал в тънкостите на високо престижния за времето френски език, докоснал се до тогавашната европейска литература. Това го превръща в един от най-образованите шуменци и веднага след връщането си е назначен за учител в местното класно училище, а скоро след това и за негов директор. Неделя на 21 юни стана... Да, в ефир сме. В неделя на 21 юни стана тържествено раздаване на наградите на учениците. Те се последваха от песни, пети от учениците на гласове твърде приятни. Гери? Три и... Андрей? Благодаря ти, Гери. Учителят, господин Д.П. Войников, беше подобно подготвил учениците си да кажа 2 разговора на 1 сцена, нарочно издигната в училищната зала. Живко? Андрей, да, чуваме се. Предметът на първия от тези разговори беше различните и многочислени случки, през които е преминал народът ни. Злините, които е претърпял, добрините, които е добил от тях, борбите, които е водил с онези от неприятелите ни, които са искали и... са се трудили да унищожат народността и езикът му. Благодаря ти, Живко. Вторият разговор имаше за предмет нуждата от учението и неговите ползи. Слави? Той се представи от 3 ученици, от които единият играеше ролята на мързеливият, на оногово, който обича да се учи докъде научи да смята и да прочита колко годен. Смяха се много на неговите доказателства, за да потвърди мързелишките си наклонности.
Благодаря ти, Слави. Това беше всичко от нас. Типичният възрожденец Добри Войников съзнава ролята на великата епоха, в която живеем. Епоха на бунтове на народностите, които водят до свобода и независимост. Но той не нарамва пушка и не развява открито знамето, а със словото си опитва да помогне за осъзнаването на тези идеали. Дори век и половина след Паисиевата история, все така е необходимо да се работи за създаване на родолюбие и самочувствие у българите. Добри Войников не само за първи път въвежда изучаването на българска история в училището, а и сам сяда да напише някои учебници. Сборник от разни съчинения, изчерпени из французската литература. Ръководство за словесност. Това, което днес наричаме теория на литературата. Кратка българска история. Граматика. Някои от тези учебници са издадени със средства на самия Войников и на негови колеги. Да познава човек историята на рода си, мисля да е една от най-необходимите нужди за неговото знание. Защото кой е онзи човек, онзи народ, който да седи в пътя на просвещението, а пък да не се е грижил за изучаването на народната си история? Защото българинът само в народната си история може да види какви происшествия са имали влияние над България. Какви блистателни и славни подвиги са извършвали неговите прадеди, които с време са играли не по-малка роля у политически и свят у Европа, отколкото други днес по-значими европейски народи. А на здраве! А на здраве! Патриотизмът по това време не просто претълкува Паисиеви фрази, а страстно и модерно подклажда желанието за извоюване на собствена държавност. Добри Войников се опитва да го внуши със своите учебници, песни, всекидневен упорит труд. Учителят непрекъснато възпитава длъжността на ученика към Бога, към родителите, къмто себе си и къмто отечеството. Нравоучител ни е разточително бъбриви от съвременна гледна точка, но много необходими за шуменци са и сказките, които Добри Войников изнася пред съгражданите си. По това време вестниците са рядкост. Та тези беседи в църквата Свето Възнесение Господне привличат вниманието на шуменското общество. А на импровизираните събирания в класното училище звучат и малки поеми с патриотично съдържание, писани специално за случая, пак от Добри Войников. Стига, Боже, нашия род е спал, без народно чувство е живял. Дай на него вече способност да познае, що е народност. Днес трудно ще се прекършим да кажем, че грапавите и неудобни за рецитация редове са поетическо постижение. Те обаче носят заряд за национално осъзнаване. За нуждите на педагогическата си дейност, директорът на Шуменското училище списва и ученически диалози. Български книжици популяризира тази обична на възрожденската публика пред театрална форма. Приятелю! Като се научавам, че сега наскоро си свършил науките си в Европа и сега веке дохождаш на отечеството си, зато желая да се опознаем, ако имаш честа с твое словесие. Добре, господине, радвам се.
А ти откъде си? И какъв си? Къв си е? Аз съм от тука. И ученик на тукашното българско училище. Европа, Европа! Там чиляк мога да научи нещо. А тука какво? Нищо. Имате право, приятелю. Но сякаш, че един ученик трябва първо да знае матерния си език. Браво! И сетне да иде да се учи повън. Да. Аз днес, дето съм българин, имам да се хваля и гърделея с името българин, като всяки и народен. Браво сме! Господине! Ти отде приемаш тая дързост? С името българин да се хвалиш, славиш и още и гърделееш! Както всяки един образован челяк има да се хвали с езика и народността си, тъй и аз, който принадлежа към един народ, що си отваря веке очите за просвещението, имам да се гърделея за народността си и езика си, защото неговата стара книжнина е оная, от която зависи благополучието на толкова днешни славянски езици. А така. А ти, господине мой, който не чувствуваш съвсем народното, това свято наслаждение, си подобен на една овца заблуждена, която като се е отделила от стадото си, отива да се скита по пусти едни места, гдето ще стане жертва на разярение и от гладост вълк. Патриотичните изяви на Добри Войников и нарастващата му духовна власт над почти 8000-ната българска общност в Шумен стряскат част от по-консервативните местни чурбаджии. През пролетта на 1864 учителят е принуден да напусне родния си град. Без да завърши учебната година и без да се порадва на току-що построената си двукатна къща. Добри Войников следва пътя на голяма част от нашата емиграция и се установява в Браила. В този период в румънския град живеели около 1000 български семейства с ясно национално съзнание и с готовност да отделят средства за училище и книжнина. И в Браила Войников се заема с познати нему дела. Ръководи местното трикласно българско училище. Преподава като редовен учител. Съставя и издава учебници, чете публични сказки. Политическият режим в княжество Румъния е по-либерален. В началото на 1866 година в Букурещ е основан Тайния централен български комитет. Войников ползва умело конспиративния език на организацията, която призовава за открит бунт срещу Османската империя. Така, на 6 юли 1866 година, той пише до намиращия се в Букурещ ръководител на комитета Иван Касабов. На драго се научавам, задето сте отворили платнарството. Според писанията ви, аз я постарах и намерих двама добри търговци, с които съставих съдружество, за да работим в нашето дружество. По-нататък, ако намерим още добри търговци и верни хора, можем да ги приемнем в дружеството под условията на кантората ни. И така, трябва да знаем, че това тук дружество се състои от тримани. Проче, трябва да ни проводите оттам фактури, за да видим каква стока имате
и да почнем да си работим. Доста прозрачна конспирация, ще кажете. И при все, че Браилският клон на тайния комитет не успява да разгърне някаква реална дейност, Войников остава верен на неговата радикална политика. Списва и 104 броя на седмичния вестник Дунавска зора, вестник на волните българи, който поради своето бунтарско съдържание не е допускан официално в Османската империя. Обзори на моментното състояние на източния въпрос, дописки от всички краища на българската етническа територия, стихотворения и народни песни, очерци за хода на църковния въпрос, критични материали за управленските действия или бездействия на султанското правителство спрямо българския народ. Това са само част от разнообразните публицистични материали във вестник Дунавска зора. Акцентът на повечето са незгодите на българите в Османската империя. Особено ярко е отразен бляскавия подвиг на четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа от лятото на 1868 година. Някои текстове директно призовават за бунт. Горите се раззелениха и всичко живо се пробуди от зимния сън. А ти, народе български, още спиш. Още робуваш. Още се превиваш в нозете на азиатски деспотизъм. Още въздишеш в робство. Още траеш под мъчителство. Българине, юнашки и сине, престани да бъдеш роб. Доста си търпял иго. Доста и премного. На небето додеяло и на земята дотежало да слуша твоите въздишки. Погледни слънцето на правдата и виж, то е свобода. Пожелая от все сърце. Пробуди си езика и юнашки свобода. Земята ще отекне. Свобода? Посвести се и повикай правда. Небето ще се отзове. Правда. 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 Поткани се и затръби народност. Хиляди юнаци ще се провикнат. Народност. Народност. Дунавска зора се издава с пари на абонати, малки дарения на емигранти и с част от сравнително големите приходи от театралните постановки на създадената и ръководена от неуморния интелектуалец българска театрална трупа в Браил. Българското театро в Браила събирало заможни и събудени младежи и видни госпожи и госпожици, които старателно разучавали ролите, следвайки строгите указания на взискателния постановчик. Представленията се давали в тогавашния Браилски театър Сала Кали, гдето, освен българи, присъствали гърци, власи, французи, немци и прочие, та Войников държал представлението да излезе бляскаво, а не за срам. Добри Войников е пръв постановчик на своите драми и комедии. Публиката в театъра е взискателна и любознателна. Тя с интерес се вслушва в разказаните от драматурга Войников сюжети от средновековната история, макар те често да залагат на идейни внушения, декларирани от твърде схематични герои. С историческата драма «Стоян войвода» писателят-емигрант вдъхновява браилските българи с обаянието на хайдушката романтика. Райна княгиня пък, една от най-успешните му пиеси с сюжет от българското минало, разказва за трудното оцеляване на държавата ни след управлението на цар Петър I. Темите за силната царска власт, за ролята на християнската религия, поддържат самочувствието на българите. Но не са пропуснати и вътрешните борби сред аристокрацията като причина за завладяването на средновековната българска държава от османците.
Всичката е надежда на вас, велики господарю. Днес ние нямаме други, освен вас. А къде ви са велможите? Велможите. Нашите велможи, господарю, след като са презели користите на отечеството си, на народа си, продали душата на неприятеля на държавата ни, не гледат друго, а как да задоволят собствените си страсти. От тях българско сърце не съществува. За тях вяра, закон, правда, уважение, всичко е загубено. Напротив, светотатството, беззаконието, неправдата, насилието, грабителството, разпутството, даже и братоубийството са първите качества, с които се отличават из международа ни, когато ти раздират с раздорите си. И мамят с коварствата си. Ето какви ни са господар от днешните велможи, които водят царството ни към погибел. Действително, голяма е поразата, що е посяла у вас разкошната Византия. Не бих очаквал това да видя в потомците на славни и Аспаруха. Да, славни господарю, тия са люди злотворни, люди пъкълни. За тях съвест не съществува. Ето затова днес няма мъж достоен, който да наследи престола ни. Всичката е надежда на вас, велики господарю. Царството чака от вас своето спасение. Както виждате, теми актуални и днес. Стига да не бяха толкова декларативно поднесени. Но все пак, нито едно от произведенията на Добри Войников не се радва на такава популярност и дълъг сценичен живот, като Криворазбраната цивилизация. В тази забавна и увлекателна комедия на сцената излизат живи, ярки герои, досущ като тези, които с затаен дъх следят приключенията им от мрака на театралната зала. Уважаваният учител и бурно аплодиран театрал развива през годините на емигрантството и завидна обществена дейност. Участва в Прага в тържествата, посветени на Ян Хус. Става съучредител на Българското книжовно дружество, предшественика на Българската академия на науките. Занимава се с църковния въпрос. Но, разбира се, остава му време и за други, по-романтични увлечения. Затова свидетелстват и лиричните му опити, в някои от които могат да се намерят дори и следи от еротика. До кога, Любе, ще да ме гориш? Ще да ме гориш, ще да ме мъчиш. С русите коси, с черните очи, с черните очи, ах ти душице. Аз ще да горя, дорде си умра, дорде си умра, без да прегърна. Таз блага душа, с ангелско тяло, той Любе мило. Как съм разпален с люта искра, с люта искра от твоята заря. Ако ме любиш, добро ми стори. Добро ме стори и ме увери. Нощем ще дойда при теб да остана. С теб да остана, да те прегърна. Да ти целуна златните луни, златните луни, сладките устни. Браила Добри Войников среща и любовта на живота си – Кириакица Христодулова, актриса в неговата трупа. На сватбата в църквата Свети Петър и Павел младата госпожа Войникова е само на 19 години.
Тя е получила добро образование в девически пансиони в Букурещ и в Италия. Освен това, произхожда от една от най-заможните търговски фамилии в Браила. Семейните фотографии са запазили образа на едно типично интелигентско семейство, облечено по европейски маниер. Кириакица, наричана галевно кица, е фина, изискана жена, допълваща премерено образа на своя авторитетен съпруг. Шушука се, че някакви предходни романтични увлечения на популярния в Браила училищен директор са причина младото семейство да се премести в Букурещ. Именно там е отпечатана най-ярката художествена творба на неуморимия книжовник – Криворазбраната цивилизация. Там си сътрудничи и с Любен Каравелов и продължава да пише в различни жанрове. В периода 1873-75 година Добри Войников ръководи българското училище в Гюргево. И пак съчетава тази си дейност с театрални представления и сказки. А спокойната домашна и обществена атмосфера му дават възможност да продължи да работи и над учебниците си. Издава «Ръководство за словесност» с точни характеристики на литературните жанрове и с примери от съвременните му български творци. С възхищение коментира стихотворението на Ботьов «Елегия». Колко ли е било трудно на един творец, сам изкушен от мерената реч, да оцени тъй високо друг свой събрат. Войников е написал десетки стихотворения, няколко поеми и дори една драма в стихове – «Фрусина». Но явно е съзнавал собствената си творческа безпомощност в изискания лирически жанр. Може би и за това до края на земните си дни шуменецът не посяга да издаде голяма част от стихотворните си опити. По всяка вероятност, той разбира, че поетическото му творчество е суховато и понагласено. О! Славни в староста си престолни граде, с палати царски лепо украсен, велики из время бил си ти преславе и крепост силна в древност утвърден. Тогас ми славен и прочут навсъде, а днес, на жалост, крайно опустен. Твоя са име днес не чуй от нигде, от слава, чест, имот и все лишен. Като че Добри Войников не може да е недоволен от признанието, което получава от съвременниците си. Дори и размирника Ботьов го величае като плодовит и прочут писател. Все пак той не успява да се осигури плътно присъствие сред първостепенните фигури на българския 19 век. Дали това не се дължи на внезапното завръщане на уморение от емигрантството бивш вълнодумец в родния Шумен през юли 1875-та? Логично, може би. От гледна точка на семейното положение, а и по натрупаната умора от митарства по чужди градове и домове. Но точно в периода на начеващи сътресения, както по българските земи, така и на Балканите, той доброволно се приковава към рутинното провинциално ежедневие. Загрижен за личната си сигурност, преди завръщането си у дома, Добри Войников приема руско поданство. Гаранции за своя виден духовен поданик дава и митрополит Симеон Преславски Варненски. В писмо до екзархандим I той твърди, че Войников съблюдава лоялно поведение спрямо властите и е крайно необходим на местната българска общност, за да възстанови строгия ред в училищното дело. Авторитетният педагог е назначен в Шуменското класно училище срещу високата за времето заплата от 750 гроша месечно. През март 1877 година, като руски поданик, Войников е принуден да напусне пределите на Османската империя и отива в Плоещ, където е разположено българското опълчение.
и тъй като говори свободно няколко европейски и балкански езика, е назначен за преводач в 12-ти армейски корпус на Дунавската армия. Началникът на щаба дава специално удостоверение, че като военен преводач Добри Войников се е отличил с усърдие и преданост на делото и несъмнено може да бъде полезен при управлението на страната. На една от картините на художника Павел Ковалевски, щабът на 12-ти корпус пленени турци, ясно се вижда един средновисок, представителен, слаб мъж с поредяла коса. Той е заобиколен от десетина пленени турци, от щабните офицери и неколцина руски войници. Българинът спокойно превежда, като поддържа видима дистанция и от пленниците, и от руснаците. Опитният в обрисуването на военната суматоха художник е доловил точно спокойния нрав на Войников и умението му да привлича вниманието, дори и при ясната армейска йерархия. След освобождаването си от преводаческата длъжност, Добри Войников помага за предвижването на руски военни части в Северна България, съпровожда френски журналист в град Елена, а когато военновременните власти в Търново организират сиропиталище в Лясковския манастир, Войников става негов управител. В тези неспокойни времена учителят е непрекъснато в движение. Продължава да пътува с висши офицери из окупираните от руските войски територии. Често му се налага да влиза в контакт с заразени от тип военни. Дори лично изпраща към родината му смъртноболния генерал Владимир Черкаски. Превръщането си от поредното зимно пътуване през февруари 1878 година, Добри Войников е съборен на легло от върлуващия из страната тиф. Изтощен и лишен от квалифицирана лекарска грижа, шуменският учител умира на 27 март 1878 година в Търново. Умира без да доживее 45 години, без да му се роди дете, без да се порадва на новината за появата на княжество България върху политическата карта на Европа. Знаеш, Марийке, дойде ми една идея. За да уведем цивилизацията в нашия град, намислил съм да си правим балове. Купони. Аз с тебе, а пък сестра ми с доктора. И можем да започваме. Само аз трябва първо да те поуправя малко на Валц. Остави се. Унази нощ стояхме толкова скъсно. Мама за малко щеше да ме бие. Да те бие, браво. По-още слушаш. Като майка, разумява се. Да ти кажа ли, тия старите с ръждивите тикви са чисти еничери. Задръстени. Хуй, слушай. Като татко ни. За тях нож, нож. Нож, нож, ама ти ни хранят, ти ни обличат. Като са ни родили, длъжни са да ни хранят и да ни обличат, тъмче как. То се знае. И добитъкът храни рожбата си. Но ние не сме добитъци, моля. Като човеци трябва да имаме признателност, почест и уважение. Ти пак забра дървена философия. Слушай, що ти казвам аз. Ние, младите, трябва да вървим напред към цивилизацията. Да оставим на страна старите фанатици, а да гледаме нас. Да се учим един от друг работите, квизи, каквито ги изисква днес цивилизацията. Но тази цивилизация аз май не разбирам на къде стои. Не бой се, аз ще ти дам да я разбереш.
Стига да се оставиш на мене като на свой брат, защото аз те обичам като своя сестра и искам да те запозная с цивилизацията. Благодаря, но мен има и някак страх от тая цивилизация. Още през 1871 година Добри Войников избра посредничеството на комедийната игра, за да внуши на сънародниците си, че присъединяването ни към модерна Европа е нож с две остриета. Хем, нямаме избор и трябва да се нагодим към тях, за наше добро е. Хем, не бива да губим традиционната си идентичност. И страх не страх, зажмурили предпазливо очи, като наивната нашенска Анка, да надзърнем към онзи рай, обрисуван от маргариди. О, тогас, Шеренет, ти ще видиш светливата Европа. Да, ще отидем на Виена, на Париж, на Лондон и други много-много цивилизовани градове, дето ти ще се видиш, как да река, като в рай, никак по-долу. Идеш ли? Идваме. Къде ще ходим? Бавно. Лека по лека. Важното е все пак да не забравяме онези, чието имена и лица вече поизгубваме. Такива като възрожденеца Добри Войников, който се е опитал да не остави убеждението си, че бленуваният рай не е там, в Париж, Виена и Лондон, а тук, от двете страни на Балкана. Thank you.